този звук, след като се почука долната кора на хляба, ми помага да разбера дали той е достатъчно добре изпечен, дали е време да се вади. Той хляба си има собствена музика, сега обаче е шумно и не може да се чуе. Когато се изкара хляба, кората му е много твърда и на висока температура, да кажем, около 90-100 градуса е повърхността. И следствие на охлаждането се появяват едни микроскопични пукнатини по кората. И ако е тихо, се чува как хляба се едно нещо шумоли. Така. И това се, нали, така малко тривиално песента на хляба. Казвам се Богдан, занимавам се с приготвяне на традиционен хляб. За повечето хора това изглежда като нещо така постижение. За мен постижението е това колко хора ще се усмихнат, споделяйки колко ме харесал хляба. И това е по-голямото признание и по-важното нещо, което ми е по-ценно. Правенето на хляб беше част от, може би, семейната история, тъй като моят чичо е ремонтирал и изграждал почти през целия си живот подобен тип пещи, които... Такава пещ, каквато използвам в момента за изпичането на хляба. И следствие на неговите разкази си мечтах за това да имам и аз такава пещ. И така започна търсенето ми. Участвах в един проект, който се състоеше в това група хора от България да отидат в северната част на Франция, в Нормандия. Видях типичните занаятчии във Франция, какво отношение имат към хляба, как го приготвят само от брашно, вода и сол. И това за мен беше като един катализатор за това, което така много ясно ми се роди идеята какво точно искам да направя. Защото преди това работих в медия, занимавах се с реклама в Стара Загора. И връщайки се, така започнах да се интересувам малко повече конкретно за този начин на приготвяне на хляб. Обаче не можах да срещна нито един жив човек, който да може да ми каже или да ми покаже. И се оказа, че няма такива хора. Ходих в окръжната библиотека в всеки възможен момент, когато имах време, започнах да издирвам антикварни книги, свързани с лотварство, земеделие, стари занаяти. И така започнах да трупам такива знания. Като се занимаваш с нещо такова, трябва да имаш и знания достатъчно. По-скоро мога да кажа, че откривам знанията и ги събирам. В днешно време толкова промислено се произвежда хляба, че почти няма хора, които да знаят някакви по-автентични неща, свързани с това как се прави хляб. И следващата стъпка беше да намеря всъщност млечно-кисели бактерии. Обикалях къде ли не из България. Отне ми доста време и много опити, за да направя собствената си култура или мая. Всъщност се оказва, че млечно-киселите бактерии се захващат от водата. Те са във водата. Брашното им е само храната. Обаче не можеш да налееш вода от водопровода и да захванеш млечно-кисели бактерии, защото, както всички знаем, в чешмяната вода има хлор, който хлор има именно тая функция да елиминира всички патогени. Добри и лоши няма значение. Откъде тогава да захванем добри микроорганизми? Ами от изворната вода. Тя природата ни дава всичко, което ни е. Така както аз намерих една стара чешма, захванах от нея. Беше много трудно, защото пък другото нещо, освен че каза, че ми трябва да е изворна вода. Ама изворна вода не е от тия бутилките с изворна вода, защото тя само етикета е така. Може да извира от земята, обаче толкова обработка има, че нищо не е останало в нея, освен молекулите на водорода и кислорода.
Това е маята, която използваме. В случая това е с пшеничено брашно и тук е с ръжено брашно. Те са различни като култури. В един случай е Lactobacillus brevis, млечно-киселата бактерия, а когато се нахрани с ръжено брашно, се развива Lactobacillus sanfranciensis, която е бактерия, открита в Сан Франциско. Там има легенди как по време на Златната треска са носили златотърсачите едно бурканче с мая за хляба, който ще се приготвя така близо до сърцето, да е на топло. И като имат мая и брашно, могат да оцелеят там в пустощта, търсейки злато. Другото се оказва температурата. Трябва да има точно определена температура. Тя се оказва, че каква температура трябва да е, както едно новородено детенце, температурата, на която то трябва да живее, за да се чувства комфортно. Да, ама нашите предци какво са правили, както се казва, семейното огнище, то никога не изгасва, винаги е топло. И там е топло място, в което те могат да сложат един глинен съд да си размножават маята или да я захванат. Обаче в съвременните домове ние нямаме огнища. И беше голямо предизвикателство, приспособих домашната фурна, тя има лампа в нея, че лампата работи постоянно. Би 5-6 дни да поддържам 25-6 градуса, което не е лесно в един съвременен дом. Так, успях да захвана тая култура, тя се оказва така много ценна като вкус и аромат. Интересното е, че това може да се поддържа вечно, вече 13-14 години и си живеят. Той е като домашен любимец. И където пътувахме със семейството, вземах маята с мен, каптарчета, така, храня си я, грижа се за нея. Почти имало нощи, през които не съм спал, така съм вдял на това, за да видя как се случва, да не пропусна нещо. Дори съм си носил с едно колело, ходих на работа и в офиса едни кутии с тесто, за да мога да се погрижа за него. Майка ми и баща ми също бяха ангажирани, защото бях си направил такова оборудване, импровизирано вкъщи, но вземах цялата кухня и нямаше място за нещо друго. Трябваше с моите хлябове. Дори сънищата ми бяха с това, сънувах точно какво трябва да направя, какво трябва да променя. Задавам си един въпрос, който ме вълнува преди да заспя и когато се събудих, вече знаех отговора. И ставам и започвам да го правя. Хляба беше може би най-важното нещо, което ми се случи. Тогава някъде започнах да издирвам ленени кърпи, то се оказа, че с това поне получих голяма подкрепа, всеки се сеща. Аз тук от чииза имам някакви неща, от баби и така можах да намеря няколко парчета подходящ ленен плат. Понеже лена, както коприната и вълната, има, доколкото знам, протеинов произход и доста добре защитава тестото, плюс това е много издръжлива. Казвам, че за съжаление в днешно време лен почти никъде не се отглежда и не се произвеждат такъв тип лен, който е, както се вижда, не избелван и не боядисен. Това си е натуралният цвят на лена, защото той се избелва с някакви химикали и се боядисва най-вероятно с още по-силни химикали. Не е подходящ да контактуват с тестото. В света все по-малко се използват такъв тип естествени тъкани. И успяхме да договорим последните количества от една фабрика в Литва. И буквално вземахме последния топ от този плат. Интересно, че и мумиите в Египет са завити с ленени тъкани и те са оцеляли до ден днешен. Реших, че мога да пробвам това да бъде като основно мое занимание, тъй като то ме вълнуваше повече, отколкото работата ми. И все пак човек трябва да слуша сърцето си, по-добре да се занимава с това, което му е приятно, отколкото това, което му се налага. И така преместихме се с съпругата ми и точно до жилището, в което се преместихме, имаше едно свободно помещение с едни дървени прозорци, така си казах, ето това е място, което мога да използвам, за да направя такава официална работилница. Някои хора казват, късмет. За мен късмет е там, където се срещат
подготовката с възможността. Тоест, когато си готов за нещо и видиш подходяща възможност, то ще се случи. Така и стана с първата работилница. Наричам работилница, защото мисля за себе си като за занаятчия. В занаятите няма ноу-хау, но има работа. Всичко, което мога да правя, съм си го издирил самичък и съм се усъвършенствал самичък. Всичко ми е минало през ръцете и най-вече грешките. И следствие на тези грешки знам как не се прави. Като знаеш как не се прави, останалото е правилният начин. Сега примерно някой път, ако забравим солта да сложим. Случвало се. Хора сме грешим, нали? Никой не е безгрешен. Фурната, в която в момента приготвям хлябовете, може да се каже една бъдната мечта. Минавайки от тук, имаше един телефон просто оставен на витрината. И се оказа, че семейството, което са собственици, си търсят някой, който да поеме обекта. Обаче те имат изисквания към хората, които да се занимават и най-важното изискване е да остане фурна за хляб точно по този начин. И това явно се е оказало голямо предизвикателство за кандидатите, които са идвали тук, защото те са искали да съборят фурната, да правят някакви такива други неща, но понеже тя е семейно наследство и това беше изричното условие, което пък нас идеално ни устроиваше, защото ние търсихме точно това. Мястото винаги е било фурна за хляб, още от създаването си 1934 и то не е преставало да работи до ден днешен. Както се казва, не е спирал да гори огъня тук. Много е вълнуващо да знаеш, че си част от нещо толкова съществувало толкова дълго време и запазено до ден днешен по този начин. Постоянно си задавам въпроса какво на този свят има смисъл. Знам, че този хляб, който приготвям, помага на хората те да бъдат по-здрави. И това ми носи голямо удовлетворение. Дори ми става неприятно, когато някой нарече това, което прави бизнес. За мен почти във всеки един бизнес, ако той не е достатъчно говорен, нанася сериозни щети на обществото, защото най-малкото оставя голям отпечатък екологичен, социален. Мога да спя спокойно, че няма нито една найлонова опаковка, която съм пуснал на пазара. Хартията беше един от тези моменти, в които така се събудих с идеята точно как трябва да изглежда кафява хартия, естествена хартия, такава не е поладисвана, и да бъде вързана с едно въженце. Започнах да търся такава хартия, обаче всички видове, които се предлагат за опаковки, са тъй наречената амбалажна хартия, която е всъщност преработена целулоза, т.е. вторична хартия, но тя в никой случай не става за опаковане на хранителни продукти. И не можех да намеря, дори не знаех как се нарича тая хартия. И почти се бях отчаял и в Стара Загора почти всеки ден ходих на Параклиса, който се намира над извора Язмото. И носих доста често хлябове там на свещеника, който се занимава с службите в храма. Един от неговите помощници също си приготвял хляб в къщи. И един ден аз отивам и той беше там. И седнахме отвън и този човек извади един пакет с неговия хляб. И този хляб беше завит точно в хартията, която аз търсих. И тая хартия и до ден днешен, толкова години по-късно, взема от тези хора. Функциите на тази хартия са няколко. Първо, тя е с доста голяма плътност, около 80 грама на квадратен метър. Теглото на тази хартия е оптимално, за да предпази хляба, докато човек си го носи. Отделно, когато си разгъне опаковката, може да използва, винаги съм си представил, отиваш някъде на излет и си носиш хляба, развързваш и така, той е като покривка, като месалче, как хляба винаги е бил завиван в едни месалчета и тая хартия може би символизира това месалче. Някои хора наричат хлябовете, които се вземат, подаръци.
Защото изглеждали като подаръци. Представете ли си, някой си купува нещо, което нарича подарък. И за мен има много голяма символика в това моите ръце, в ръцете на човека, който ще яде хляба. И това е така. Олицетворява занаята, че човек с ръцете си прави нещо за някой друг човек. Тези неща влагам в тая хартия и в тая опаковка. Някой ще си каже, чак толкова, нали, в една хартия. И ми дам, аз така мисля нещата. Изглежда ми много неприятна мисълта някой да дойде и да прави хляб само, защото примерно му трябва заплата. Може би има на този свят много други неща, които човек може да върши, за да изкарва някакви пари. Може би най-неподходящо нещо е да прави хляб. Това да правиш хляб е призвание. Трябва да бъде твоето нещо, за да можеш да го правиш добре. Хората, които са тук при мен, с които правим хляба, те имат отношение към хляба. За тях хляба е голяма тема, нещо съществено от живота им. Всички, които се занимаваме тук с това, обичаме много хляба и да го приготвяме. Бих допуснал някой човек, ако знам, че той няма добро отношение към хляба, просто да работи. Изживяваме хлябовете, преживяваме ги така, вълнуваме се за хляба. Не е просто започва, свършва и така, утре пак. Ние живеем с тази идея, че правим нещо хубаво и се стремим да го правим хубаво. Дали ти помага така някаква сила? То когато искаш нещо да направиш, обаче истински го искаш, нали, за себе си така и с най-благородно намерение, мисля, че то се получава.